Отдолу лопата, отгоре корито, а то в средата е скрито. Што е то? Дрипава мајка гиздаво чедо, палаво внуче. Што е то? Водлива крава през плет минава, опашката й одвън остава. Што е то? Сладко јаде, човек не е, крила има, птица не е. Што е то? Нозе няма, по тебе ходи. Што е то? Цял ден пътува, а от къщи не излиза. Што е то? Аз го бия колкото мога, а той вика чак до Бога. Што е то?